Здравейте, аз съм Елица Стойчева, вие сте с Trend of the Week. Тази седмица отново ще ви заведа на едно мое много любимо място. И това е Русини. Да влизаме! С екипа на Code Fashion дори да нямаме време да отскочим до Италия и да имаме много работа, винаги имаме време да отскочим до Русини. Днес Мария Бойчева от екипа на Русини ще ме разходи в един от любимите ни ресторанти в София. Мария, много ни е приятно да сме тук винаги. И за нас е чест да сте тук. Винаги всеки сезон ни изненадвате с тематична кухня. Какво сте подготвили сега за лятото? Сега специално за лятото наблягаме на морските дарове и прясната риба, като нашият главен готвач специално подбира доставчиците за морската ни витрина, тъй като държим да сме сигурни в качеството на продуктите си. Оказва се, че италианската кухня не е само тренд, а българите наистина много я харесваме. Какви са твоите впечатления? Каква рибка обичат да хапват българите според теб? Предимно, според моите наблюдения, тук си хапват скумрийка, фагри, ципура, също и сьомга много се поръчва. Но като цяло има и разнообразни продукти, те в повечето случаи опитват от всичко. Наистина, като дойдеш тук, няма как да спазваш диети, да не опиташ от всичко. Така. Ние с теб започваме с салати, разкажи ми за тях. Така, това пред теб е салата бората, а пред мен е салатката с коза сирене. Една от любимите ми. Нали? Особено с виното до нас, което и то идва от Италия, няма как да не се пренесем поне за малко там. Обикновено сме свикнали в София през лятото да бъде празно, но тази година е по-различна и лятото ни е по-различно. Много ми е приятно да се виждам с хора и да идваме тук. Разкажи ми как минава един ден в Русини. Супер динамично, ако трябва да бъдем честни. Екипът ни също е много сплутен, винаги работата е забавна с тях. Клиентите също така са много разбрани. С удоволствие наистина работя тук и това е може би най-хубавото нещо, което ми се е случвало за тази година, да започна работа в Русини. Личи си и по крайният резултат. Споменах виното, ви имате сомелиер. Разкажи ми малко и за различните сортове, които предлагате. Така, сомелиерът ни е Йордан Кирилчев. Той е номиниран за сомелиер на България през 2014 година. Изключително известно име в бранша, да. Да, вече над 15 години се занимава с това, като има предвид като сомелиер, консултант и търговец. И той изготви нашия винен лист, общо взето, за което много му благодарим, тъй като вината са изключително хубави. Знам, че има едно специално вино, което се подготвят наследниците на Данте Алигери. Разкажи ми малко и за него. Така, това е червено вино, Амароне. Той е специално от лозята, както точно ти каза, наследницата на Данте Алигери и това е едно от нашите неустоими предложения. Въпреки, че е червено вино, нямам търпение да го опитам и него, но сега нека като за начало да стартираме с рибата, нали така? Абсолютно.
Мария, след тази вкусна риба, време е за десерт, но преди това разкажи ми за летните предложения в Русини. Разбира се. За нас е важно да предлагаме интересни предложения през целия ден за нашите клиенти и за това в часовете между 12 и 3 може да се насладите на вкусно ни обедно меню. В часовете между 3, между 15 и 17 часа на истинското ни италианско кафе и сладоледените ни предложения, които също са от италиански сладолед. И след 17 часа на вечеря, която с радост да погали всичките ви сетива. Уникално звучи. Аз сега ще опитам моят десерт, който се казва Red Velvet. Точно така. Разбрах, че е по-здравословен. Да, разкажи за него. Това е йогурт, отдолу е с мюсли и отгоре е с кайсийки. Уникално изглеждат. Ами, мисля, че това беше Trend of the Week за тази седмица. Можем да кажем на здраве на всички наши зрители, да ги поканим в Русини, да им пожелаем една много хубава седмица, а ние да нападаме сладките изкушения. Чао от нас и хубава седмица!